Не знам дали само на мене ми прави впечатление, ама нещо станахме супер осъзнати. Даже прекалихме. Да, всички имаме някакви граници, всички разпознаваме нарцисистите, всички знаем какво е на теория това нещо, обаче човекът ти отговорил след 3 часа по дяволите, емоционално недостъпен ли е, казал ти е не, значи е токсичен, не ти харесал сторито, значи избягваш ти привързаност. Моля ви се, хора, преди всичко едно време просто се карахме. Сега не се караме, сега някой ни активира от травмата от детството. И най-смешното е, че уж толкова много работим върху себе си, че накрая станахме толкова абсолютно неспособни да изтърпим друг човек, освен себе си. Даже и себе си не търпим. Защо другия човек, представете си, може да прояви някакво несходство с вашия характер? Ами защото си има свой, има лош ден, понякога може да ви говори някакви несвързани работи, глупости от умора, от нещо, което го е нервирало. Понякога човек може да не е съгласен с вас и ужас, вау, ред флаг, блокирай го, избери себе си. Само не разбрах кога избирам себе си, започна да означава никой няма право да ми причини 5 минути дискомфорт. Ама ние сме хора. Вие на колко човека причинихте днес дискомфорт? Защото отношенията между хората като цяло са си някакъв дискомфорт. Приятелството е дискомфорт. Не може всичко да е окей, да върви гладкото. Няма да е интересно, няма да е живот. Любовта със сигурност е дискомфорт. Няма как да живееш с друг човек, който не е произведен специално по твоята техническа спецификация. Също може би някакъв вид дискомфорт. Тук вече идват компромиси, напасвания и така нататък. И не говоря да търпим някакво унижение, насилие, някаква система да се държи отвратително с нас или някакъв психологически тормоз да има. Говоря за нормално човешко несъвършенство. Има една тънка граница между това да имаш здравословни твои си граници и просто да си станал някакъв ужасно труден човек, който е научил психологически думички, с които да оправдава факта, че не може и не иска да прави компромис с нищо. Това си е егоизъм. И това важи и за мен, естествено. Да не решите, че седя тук като духовен гуру на някакъв паркинг. И аз не си казвала, не, това не резонира с мен, не ми е окей, айде чао. Обаче, матка, представи си, че просто днеска си бясна. Кажи си, ами бясна съм, всичко ми е криво и някак си ми липсва времето, когато можеш просто да кажеш, той човек ме вбесява, обаче го обичам. И двете теории имат доза вярност. Да, в смисъл, това не е диагноза. Не водя някакъв подкаст. Не е нужно да си купувате 15 000 книги за травмата или как да го задържим. Просто хора, може би след цялото това учене как да пазим себе си, след цялото това четене и всички тези видеа, които гледате, трябва да се научим как понякога да понесем и някой друг освен нас. Защото накрая всички ще сме страшно осъзнати, страшно излекувани и страшно сами. И да, има здравословни граници, разбира се, но моля ви, не прекалявайте и не приемайте всичко за черно или бяло. Бъдете преди всичко хора. Така както аз съм човек и аз имам своите кофти дни, така и човека от среща може да има лош ден. Бай.